Learning Bulgarian. Lesson topic, Bathroom Basics. Тоалетна чиния. A toilet. Тоалетна седалка. A toilet seat. Тоалетна хартия. Toilet paper. Държач за тоалетна хартия. A toilet paper holder. Мивка. A sink. Кран. A faucet. Душ. A shower. Душ глава. A shower head. Вана. A bathtub. Биде. A bidet. Огледало за баня. A bathroom mirror. Шкаф за баня. A bathroom cabinet. Рафт за баня. A bathroom shelf. Държач за кърпи. A towel rack. Кука за кърпа. A towel hook. Завеса за душ. A shower curtain. Постелка за баня. A bath mat. Кърпа. A towel. Кърпа за баня. A bath towel. Кърпа за ръце. A hand towel. Кърпа за миене. A washcloth. Халът за баня. A bathrobe. Сапун. Soap. Сапун за ръце. Hand soap. Дозатор за сапун. A soap dispenser. Сапунерка. A soap dish. Четка за зъби. A toothbrush. Паста за зъби. Toothpaste. Държач за четки. A toothbrush holder. Чаша за четка. A toothbrush cup. Шампуан. Shampoo. Балсам. Conditioner. Душ гел. Body wash.
Гъба за баня. A bath sponge. Сешуар. A hair dryer. Огледало за баня. Душ глава. Кърпа за ръце. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.